Ножари и ковачи показват майсторство и автентични техники на първия ножарски пленер в Плевен. Той се организира от гилдията на българските ножари и ковачи и е разположен в парка на Регионалния исторически музей. Участниците са около 40 от цялата страна. Сред тях са и демонстратори, които ще четат лекции, ще правят различни презентации и ще дават професионални съвети на интересуващите се от занаята. Ножарството е един от най-древните занаяти, сложен, комплексен занаят. Аз почнах съвсем случайно. Първо колекционирах стари ножове, почнах да се пробвам да възстановя, да направя и най-накрая почнах да правя изцяло от до. Както казах, сложен занаят е, човек трябва да разбира от няколко различни неща, като се почне от обработка на стоманите, на дървообработка и най-накрая от малко от царачество. Вижда, може да направи вече и сама тканина. Плевенчани и гостите на града могат да видят отблизо как се изработва нож и сами да се опитат да направят за себе си, да се запознаят с автентични техники за коване на желязо. Подготвени са и подаръци за най-малките посетители, но срещу рецитиране на стихотворение или отговор на въпрос. Представени са и различни видове дървесина, от които се изработват дръжки за ножове, както и изделия от кожа. Пленерът ще продължи до 1 октомври при свободен вход за посетители. Амбицията на организаторите е той не само да стане традиционно ежегодно събитие за Плевен, но и да бъде с международен характер, с участието на представители от побратимени градове.